София ви дава възможности, но ви отнема от спокойствието, нали? За да си го върнете, елате на това прекрасно място на 15 минути от центъра на града. Във Владая, до границата на природен парк Витоша, се намира комплекса Slow Life District. Това е място, където ще намерите повече пространство, чист въздух и спокойствие, но без да се отказвате от удобствата на града. Нека да ви покажа една готова къща в комплекса, така може да изглежда и вашия нов дом. На първото ниво са разположени просторна дневна с френски прозорци, с излъз към веранда и озеленен двор, а след това имаме и отворено пространство към кухнята и трапезарията. На второто ниво ще откриете 3 спални, включително и родителска със собствена баня и дрешник, както и панорамна гледка към Витоша. Домът е оборудван с термопомпа и водно-подово отопление, както и конвектори, което позволява комфорт през всички сезони. А в комплекса ще намерите зелени алеи, детска площадка и футболно игрище, както и фитнес на открито. Аз съм Краси Апостолова и моят свят е там, където има качество и стил. Очаквам ви в Slow Life, къщите на бавния живот.